Вярно ли е, че 200 индийски граждани са получили работни визи за България за нуждите на строителния бранш? Ако е така, кои са фирмите, които са наели тези работници и на каква база са договорили трудовите възнаграждения и кои са населените места, в които са разпределени? Този въпрос зададе народният представител от Атака Павел Шопов към вицепремиера Мариана Николова по време на парламентарния контрол. Смятате ли, че тази политика е добра и тези работници, които са извън Европейския съюз, не заобикалят ли така стената, която сме построили? Попита Павел Шопов, вицепремиерът на НФСБ Мариана Николова. Последните дни всъщност се появиха изказвания и публикации в медиите за това, че, цитирам, 200 на брой граждани на Индия са получили работни визи за България за нуждите на строителния бранш. И моя въпрос към вас е, вярна ли е тази информация и ако е така, кои са фирмите наели тези работници, на каква база са договорили трудовите им възнаграждения и кои са регионите и населените места, в които са разпределени и в момента работят и живеят, и считате ли, че тази политика е добра, че тази политика всъщност не прави така, че въпросните лица и чужди работници всъщност на практика прескачат стената, която сме изградили около нас и влизат в България, респективно в Европейския съюз по този уж законен начин. Всичко това не създава ли натиск върху пазара на труда в насока и в смисъл да сваля надолу заплатите на българските трудещите се, да създава, се създава по отношение на тях една конкуренция, която не е лоялна и която ще пречи да се увеличи и минималната, и средната работна заплата. Не страда ли от това фиска? Това са комплекс от въпроси, във връзка с които трябва да се дебатира, да бъде направена тази корекция и има ли министерството, министерствата, които, за които ви отговаряте и които са под вашето ръководство, намерение някакво като държавна политика, тя да бъде коригирана. Вицепремиерът на Валери Симеонов и негова бивша секретарка Мариана Николова даде непълен и незадоволителен отговор на питането към нея. През 2019 година е предоставен достъп до пазара на труда на 135 граждани на Република Индия. Най-голям брой решения са предоставени в следните икономически дейности. Строителство 51 души, преработваща промишленост 23 души, създаване и разпространение на информация и творчески продукти 20 души, хотелиерство и ресторантьорство 15 души, транспорт, складиране и пощи 8 души. Най-успокоителното от вашия отговор е, че не са 200 въпросните работници, както медиите съобщаваха, значително по-малко и част от тях са дори с синя карта, което е друга графа и те не влизат в графата симеоновци, както ги наричат в България, вече въпросните прескачащи стената чужди граждани зад България. Но най-обезпокоителното от вашия отговор е, че никой няма намерение явно и вие като вице-премьер и в съответните министерства да направят решителна корекция в тази гастарбайтерска политика, защото България се превръща в също гастарбайтерска страна. Ако това е било добро за германската икономика след войната, предвид на човешките загуби от Втората световна война и тогавашния общ момент, сега това е изключително грешна и фатална политика.